Здравейте, скъпи приятели! Това, скъпи приятели, го заимствах от едно бивше дете на име Сияна. Много ми се иска да ви снимам всички птички, пчелички, красотички и с улиците, по които вървя, и да ви покажа прелестта на живота, да ви покажа красотата. Но, за съжаление, нямам време. И знам, че ви липсвах, знам. Усещахте някаква празнота в последно време. Сигурна съм, че е така. Но аз пак ви обичам и се включих да ви кажа нещо яко, което осъзнах, което разбрах. Ето го и него. Скъпи приятели, така, стоя си аз, така почти бях повърнала на тревата в парка, защото ми е лошо днес. И реших да чета книга "Как да променя живота си за 7 дни". Тук виж ми е провървяло, не знам. И така, в една от първите страници в тази книга пишеше нещо, което ме изуми просто. В смисъл, това нещо ме скандализира, то ме накара да се почувствам много особено. Това е следното. Какво би се случило, ако една сутрин се събудите и е станало някакво чудо и животът ви е станал точно такъв, какъвто искате да бъде? Бам! Помислих си за това нещо и честно казано се почувствах, меко казано, отвратително. Защо ли? Не знам за вас, скъпи приятели, обаче на мен би ми било изключително криво да съм пропуснала целия път от постигането на мечтата, от ето тук, началната точка, когато тази мечта се е зародила в мен, до момента, в който съм имала ups and downs, така нагоре-надолу за мама, и просто съм постигнала тази мечта. То просто е скучно. И това, което осъзнах, е, че аз не искам да си постигна мечтите от днес за утре, а по-скоро ми харесва процеса на това да имам мечти. И човека, който ставам по пътя към постигането на тези мечти, с всичките малки радости, малкия прогрес. Не знам, учиш се да караш кънки, учиш се да свириш на барабани, учиш се да свириш на китара, на пиано. И просто как, ако сравниш себе си преди седмица, преди месец и себе си сега, то просто това е най-големия повод за гордост, това е най-якото нещо. И според мен това да имаш някакви мечти, после да ги осъществиш, ще остава с една празнота. И мисля, че всъщност докато се изпълнявам мечтите, ми се появяват и ми се зараждат нови мечти и нови мечти. И просто не знам, мисля, че където и да сте в момента днес, в която и част от постигането на тази мечта да сте, в който и ден, дали да е в първия ден, когато мечтата се е зародила у вас, дали е в някъде по средата, където сте се изложили, където сте направили нещо хубаво, обаче пък се демотивирате. Аз просто си мисля, че пожелавам ви да се гушнете и да се зарадвате къде сте в момента и какви неща сте направили до момента. И аз съм сигурна, че ще си изпълните мечтите. В смисъл, каквито и цели да имате, каквито и мечти да имате. Просто аз знам. Искаш да се научиш да правиш нещо, наймаш си учител. Тренираш сам. Започваш да вършиш някакви неща по отношение на това да бъде реалност в един момент от живота ти. И просто това с мечтите не е толкова сложно. По-скоро все ми се струва, че е сложно да оценим къде се намираме в момента, преди тези мечти наистина да са станали реалност. И то е малко като филм. Малко като представете си, гледате една романтична комедия, ама искате интрига. Гледате турски сериал, искате интрига, искате просто нещо да се случва. И те просто двама мъж и жена се срещат и се влюбват и после се женят, имат деца и вие сте проспали целия филм. Къде са тези емоции на
на вълнение, на Оля ми дали ще стане, чакай малко. И изобщо целият път по постигането на една мечта е това, което прави живота мега интересен. Така че не се издухвайте, ако някой случайно се е издухал. Не се издухвайте за това дали са ви сбъднати мечтите или не, защото това е въпрос на време, хора. И искам да споделя една малка историка. Вчера бях в скейт парка и просто едно малко детенце. Гледаме го някъде между 10 и 13, нямам идея. Гледаме го с другите скейтери и просто си викаме леле, искам да летя толкова нависоко. Той беше с тротинетка.